Това е просто рисуван филм. Каква роля могат да играят тези банални сюжети? Милиони хора седят и ги гледат. Милиони. Авторите, сценаристи, пишещи тези епизоди, получават милиони долари като хонорар. И ако искате да знаете какви автори пишат тези сценарии, ще бъдете потресени, защото тези хора са най-умните и образованите на планетата. Випускници на Харвард с професорски степени по философия и математика. Тези хора също така използват окултна нумерология, за да постигнат целите си. Нека погледнем някои от тези неща. Ще си помислите, че е съвсем банално. 33-тият епизод на програмата, излъчен през втори сезон, е наречен Войната на Симпсънови. В този епизод се разиграва сюжет, който отдава дължимото на Ернест Хемингуей и неговият Старец и морето и изобразява битка на вековете между Омир Симпсън и генерал Шърман. Нека бързо да проверим нумерологията на Шърман. Там ще откриете, че буквеното значение на фамилията Симпсън представлява сума на числото 33. Като разглеждате, може да се объркате, защото има много форми на нумерологията. Като погледнете тази дума, си мислите, как тя представлява 33, защо буква S означава числото 1. Нормално в тези значения буквата да представя мястото си в азбуката. Буква А означава 1, буква Б 2, В 3 и така нататък. Защо тази дума прави 33? Същото е и с думата Шърман. Защо и то съставя 33? Тук на картинката виждаме 33 и номера на епизода е 33. Показвам ви това, за да видите, че тук участва нумерологията. Нумерологията е рожба на гностицизма, езичеството, кабала и техните изкуства. Всичко, което кабалистите правят, е просто пропито от нумерология. Всичко има числа. Всичко се движи в точно определени предели. Те не правят и крачка напред, докато ситуацията не стане подходяща, докато всичко не застане на мястото си, докато не настъпят правилните комбинации. Всичко при тях се управлява от нумерологията. Те черпят сила от нумерологията. Системата на нумерологията, използвана тук, не е точно обичайната. Това е системата от числата на Питагор. Ако вземете нумерологията на Питагор, то там действително буква С означава 9, а буква А означава 1 и така нататък. Защото те използват много изкусни математически формули, в които имената имат много особено значение. Вие не знаете за това, когато гледате филма. Вие просто гледате някакъв банален анимационен филм. Но в тези филми се вграждат някакви подтекстове, влияещи на ума ви. Те внедряват определени идеи, които вашето подсъзнание възприема. В крайна сметка всички зрители възприемат един и същ начин на мислене. Това е анимационен филм. Анимационен филм за възрастни. Но и децата също го гледат. Но ако към това добавим пресата и новинарските средства, даже можете да смените канала. Можете да приключите от CNN на BBC или на Ал Джазира и на който и да е друг канал по ваш избор. И да гледате съвсем същите новини по абсолютно същото време, които постоянно се повтарят. Между тези канали сякаш има някаква координация. Иначе хората в различните части на света не биха мислили еднакво. Не мислите ли така? Също така се води пропаганда, за да вярват в това, което казват. И така, ако искате да създадете враг на обществото, как можете да направите това по най-добрия начин? Най-добре да създадете враг и да го направите враг за всички чрез средствата за масова информация. И така, тук е въвлечена нумерологията. Въвлечен е окултизмът, кабалистичният окултизъм, говорихме за това. Това е отказ от анимационен филм. Този филм постоянно влияе на подсъзнанието. Даденият герой на филма винаги се наказва за нещо. Тук като че ли пише на дъската такава фраза:
Няма да изпращам подсъзнателни съобщения. Но в действителност, ако проследите, ще видите и друга фраза. Думата съобщение е написана по друг начин. Там са други буквите. С зелени букви са отделени думите Ал Гор. Това ви напомня тук за името Алберт Гор, който отново ще бъде свързан с световните събития. Папата току-що е издал енциклика точно по този въпрос, изразявайки философията на Алберт Гор, и президентът на Съединените щати казва: именно това сме длъжни да правим. Тези хора знаят от по-напред какво ще се прави и как ще се прави. Надпис на дъската HDTV си струва всеки вложен цент. Повтаря се. Това означава, че всички гледат видео в този формат. Даже малките деца, които току-що започват да четат и ще знаят от този анимационен филм, че се нуждаят от телевизия с най-добро качество, за да ги приучи към нужния начин на мислене, по най-добрия начин, с най-добрите ефекти, всичко, което се изисква за максималното почиване на мозъка, подминавайки когнитивните способности на мозъка към критическо оценяване на материала. Интересно, Ню Йорк, 11 септември, на корицата на списанието. Майкъл Джексън, 20 май 1997 година. Тук той танцува на фона на огромен облак прах след разрушаването. Всичко това е записано разбираемо и далеч преди случилите се събития. Интересни неща. И така не само 11 септември. Между впрочем, тази анимация е пусната през 1997 година, а събитията се случили през 2001. Има ли и други някакви подсъзнателни послания? Разбира се. Тук ще видите всевиждащото око. Те ще използват само половината лице, имайки работа с този образ. Тук разопаковат подаръци и на кутиите също виждаме окултни сили. Това влияе на подсъзнанието. Помните, че сценаристите ги пишат не просто хора от улицата. Авторите на сценариите са випускници на Харвард с професорски степени в областта на философията, математиката и при това имат извънредно дълбоки познания в окултизма, защото те проявяват тази дълбочина в подсъзнателните послания, втъкани в анимационните филми. Клетвата за вярност не завършва с думите «Ава Сатана». Той е трябвало да напише тези думи отново и отново. По изражението на лицето можете да видите как това влияе на малките деца. И това, което виждат, те възприемат и го правят и така живеят.